Направих огромна грешка, като приех бездомно коте преди 6 години, но сега разбирам, че това беше най-важното решение в живота ми. Намерил го под стара кола в леден студ и той трепереше силно от студа и страха. Беше изтощен и мръсен с разкъсано ухо, което кървеше леко, но не бяга от мен, а само ме гледаше с огромни, тъжни очи. Купих ефтина храна от магазина на ъгъла и той я изяжда веднага, докато аз стоях замръзнал в снега, гледайки го право в очите. Исках да си вървя бързо към топлото си жилище, но котето следваше всяка моя стъпка упорито, без да се отказва дори за миг. Реших да го взема от дома само за една нощ по състрадание, убеждавайки себе си, че ще го оставя на вратата сутринта. Ветеринарът каза с тежък глас, че е прекарал твърде дълго време на улицата сам и почти не имаше шанс за оцеляване без помощта ми. Седмици се превърнаха в месеци и то стана част от всеки мой ден, запълвайки празнотите в сърцето ми с топлина. Сега започваме сутринта с неговите главички до мен, докато работя по компютъра и той мърка тихо, сякаш пее песен за надежда. Когато животът става тежък и светът изглежда мрачен, само присъствието му е постоянното нещо за мен, което ме държи здраво на земята. Понякога се чудя дали бих могъл да живея без него, но отговорът винаги е отрицателен, защото той ми научи какво означава истинската любов и жертвата. Той не само оцеля, но и ме спаси от самотата, която почти ме погуби преди години. Всеки път, когато го гледам да спи спокойно на леглото си, разбирам колко малко е нужно за щастие в този хаотичен свят. Бихте ли приели подобно животно в труден момент и дали бихте осъзнали как то може да промени целия ви живот завинаги?